Здравейте! Днес ще ви покажем как пътуваме с нашите свинчета. Когато отсъстваме за повече от 2 дни, ги взимаме с нас в ето тази по-малка клетка, която виждате тук, за да се събират в колата. Когато са в по-малката клетка, трябва да им се чисти по-често и да излизат на разходка по-често. Носим и втората къщичка, защото понякога имат нужда от уединение. Поставката за сено не я взимаме, защото те предпочитат да ядат от земята. Въпрос на вкус. Когато се върнат основното им жилище, ще ги чака със сменена постелка. Взимаме с нас талаш, сено, еднократни чаршафи, гранули и малко останали зеленчуци. Там ще купим нови. Сгъваме клетката по този начин и ги слагаме в колата. Свинчетата вземат 1/3 от багажа ни. Ще изтърпят неудобството, докато пътуваме, в името на това да имат свежа храна и вода всеки ден и да им е чисто. Не забравяйте, ако спирате за по-дълго по пътя, да ги извадите от колата, за да не се претоплят или изстинат, докато ви няма. Свинчетата вече пристигнаха на местоназначението си и вече са в прегръдките на моите братовчеди. А вие как пътувате с вашите свинчета? Пътувате ли въобще с тях? Моля, напишете долу в коментарите.